разкажат може би какво си говорихте вътре. Да, поздравихме ги. Това, което си говорихме за бъдещето от тук нататък, защото действително момента, който е в награждаването, бързо свършва и оттам нататък започва подготовката. Основните насоки са свързани с изявите и през следващите години, най-вече към подхода към Олимпийските игри в Сочи. Нека ви за този успех и смятате ли, че може да се развива още повече този спорт в България? Мнението ми е, че трябва да обединим усилията си около подрастващите, да може да създадем макар и малко по-добри, но по-добри условия значително трябва да се подобрят условията за тренировка, условията на които тренират нашите състезатели и да се обърне внимание на детската така школа, защото тя докато стигне до този момент е свързано с много усилия, всеотдайност, много труд, режим, дисциплина и много други неща, за да стигне до върха на почетната стълбичка. Така че в бъдеще надявам се да помагаме в тази насока. Министър Найко, само казахте условията за подготовка. Тя тренира в чужбина предимно, което е свързано с много средства. В тази насока как ще ти помогнете? Мисля, че можем да коригираме част от нещата. Направихме си среща с нейния треньор и така в следващите дни. Мисля, че можем да променим частично, за да облагодетелстваме тези състезатели, които са с доказани резултати. Мисля, че вече обърнахме внимание на разговора, който проведохме вътре. За мен е изключителна чест да държа това в ръцете си и съм много благодарна за признанието, което получих от Министерството на младежта и спорта и от цяла България. За мен е наистина изключително, че имам възможността да представям държавата ни така достойно и се надявам за в бъдеще да продължаваме с още по-сериозни резултати. Наистина е чест. Благодаря ви много. Говорите ли за базата за подготовка тук в България? Ти си пожелав вчера нови съоръжения, така да се каже. Да, поговорихме, но предполагам, че през следващите седмици тези въпроси ще бъдат разисквани между треньорите. В крайна сметка, моята работа е да се постарая да се подготвя по възможно най-добрия начин за състезание и да се представя по възможно най-добрия начин. За това ще оставя по-сериозните неща на министрите. А има ли идея за изграждане на такова трасе за сноуборд, за ваша подготовка от страна на държавата? Предполагам, че тези въпроси ще се разискват през следващите седмици. Надявам се да имаме подкрепа в бъдеще и да бъде изградено трасе, на което да можем да се готвим преди началото на сезона, в края на есента. Имаме такава нагласа, имаме няколко курорта, които са така атрактивни и имаме желание да бъдем кандидати домакини за една универсиада. Предполагам, че когато това стане факт, ще направим всичко възможно, за да комплектоваме, така да се каже, някои от курортите, за да може да се тренира. Няма